някой друг. Ирина Костадинова ще ни шаще с една интересна новина. Как сгрешена сирена. Каква ли е тази сгрешена сирена? Да не е някой кашкавал? Как сгрешена сирена. Сирена за 2 юни паникьоса хората в Пазарджик. От грешната Ирина право при Гергана Цонева в новините на телевизия СКАТ. Аз ви желая успешна седмица. Довиждане. Гергана, моля те, пожелай ни го още веднъж. Аз ви желая успешна седмица. Довиждане. Успешна и от нас! За финал отиваме при Лора в Здраве България на Нова телевизия. Президента попадна в ексцентрична изложба на сръбски гей-активист. Президентът е гримиран в стила на рок групата KISS. В изложбата са представени снимки на 50 световни политически лидери, както и известни личности, които авторът е гримирал с фотошоп. Също така, между гримираните са и Барак Обама, руският президент Владимир Путин. Владимир Пути ли? Руският президент Владимир Путин. Рачков Лора му казва така нагалено. Руският президент Владимир Путин. Путин. Никола Саркози, президента на Венецуела. Уго Чавес. А сега е време за двете квотита. Жана и Алекс.